Can you blow my whistle, baby, whistle, baby? Здравейте ви, бокс! Ние сме Първенец Долна ТВ. Това е първия ни влог и ето някои от въпросите, които сте ни задали в VBOX и в Facebook на лично съобщение. Как се казвате? Любо. Людмил. Димитър. Откъде сте? Първенец. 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 Къде учите? Кирил Методи. Кирил Методи. Кой ви е любимия предмет в училище? Голямото и малкото ми училище. Физкултура. История българска. По кой предмет имате най-много двойки? Никой. История и география. Математика. По кой предмет имате най-много шестици? Музика. Физкултура. История и физкултура. Най-омразен предмет? Английски. Математика. Коя зодия сте? Телец. Близнаци. Пак кърък. Коя ти е любимата напитка? Какво си е? Казвай. Спрайт, давай. Спрайт. Водка с кола. Водка с кола. Скажете някоя случка от детството ви. Давай ти. Давай. Давай ти. И като бях в първи клас и госпожата ми искаше тефтера да ми пише забележка и... Мен ми става много тъпо. Аз съм. Един път с един мой приятел играхме матчи. Бехме така в занималния и господин дойде за ни топката и аз му отпрах един шот в газа. На господина? Какво обичате да правите при свободното си време? Да пикая? Не игра матч. Футбол. Кое ти е любимото място за разпускане? Туалетната. Банята. И туалет. Балкана. Довиждане, ние бяхме Първенец ТВ, посещавайте нашата Facebook страница, гледайте клипчета в YouTube и VBOX, посетете Twitter, Trumble, Ask.fm и всичко, което са ви постали на страницата на Facebook.